Веднъж седнахме пред прага на къщата на моята приятелка, художничката Петя Димова, която е и майстор на бижута от кожа, както и керамик. Тя ми каза: искаш да ти покажа как се правят тези неща, които ти много харесваш. И аз казвам: давай. И така, започнахме. Седнахме на стълбите, тя прави и аз правя. Гледаме в ръцете и аз го правя. И така направих първата си гривна. Кожата ме превзе като усещане, като допир, като възможности, които видях в нея за изява на едно вътрешно дълбоко усещане, което при мен е съчетание от усет за цветове, за форма, за детайли, за композиция. Виж, да сложи ти първо, преди да. С една, ако стане, добре, аз ще завърша на тъмната. Добре. Ще стане ли и при теб? Случи се в един априлски ден една прекрасна млада дама да пожелая да купи бижута за своя приятелка за рождения ден. Тя дойде в дома ми и ние започнахме да говорим. И аз се усетих, че това е човека, с който искам по някакъв начин да продължа да общувам. Но още не знаех точно как. Когато си говорихме, тя каза, че в момента не работи, но много би искала да прави нещо красиво. И в края на този разговор аз се поканих да работим заедно. Началото беше много трудно, на никой не му беше лесно. И аз каквото си направих, много си го харесвах, но се установи, че когато тя ме показва нещата, че тук така ще стане по-добре, тук ще стане по-добре, самият ти поглед към нещата се променя. Начинът, по който виждаш даденото нещо се променя. Става все по-добре, все по-красиво и все по-естетично. И то благодарение на нея. Защото всеки човек си има поглед от нещата, който не е перфектен, но имаш ли добър учител до себе си, всичко става просто прекрасно. Това време, което се дадохме до момента, в който ние двете работим заедно, аз правя гривната, тя колето или обратно, и ти не можеш да разбереш кой какво е работил. Тази обменена енергия между нас и това, което работим, защото ние предаваме тази енергия, тази обич, част от нея остава в това, което създаваш. Усещането да следиш занаята от майстор като Маринела Динкова е много голяма отговорност. Това е един вид продължение на това, което тя прави и надграждане на това, което тя прави. И се надявам да вървим само напред и нагоре с нея. Ние сме една общност от енергия, която излъчва красота. В този смисъл безкрайно много ценя и уважавам моите прекрасни колеги в групата. Благодаря на Бог, че имах възможност чрез групата да се запозная и лично с много от вас, колеги, да се докосна до вашата душевност, до вашето творчество, до вашето излъчване. Аз съм Маринела Динкова и съм български творец. Аз съм Деляна Донкова и съм български творец.